както всяка година ние имаме кауза. Тази година нашата кауза няма да дарява пари. Тази година нашата кауза ще ни промени начина на мислене. Поне аз така си мисля. Разбира се, в първи момент може би позвучи лицемерно, защото коя жена от нашите майки или баби няма бълта от естествен косъм? Крайна сметка, нейно величество модата е направила така, че ние да бъдем модерни, без значение това какво ни коства. Но когато дойдоха едни страхотни момчета от Сдружение Кажи и бяха в нашата здравна телевизия и ни показаха всъщност какво това коства, мен лично и нашия екип това нещо много ме докосна. И си дадох сметка, че всъщност не е необходимо да имаш пълто от сребърна лисица, порче или норка, за да бъдеш щастлива, обичана и богата жена. Всъщност ти можеш да предеш това на децата си, защото днес си Мария, Петър, Георги, Ангел. Но утре не знаеш, може да си сребърна лисица, порче или просто едно същество, което няма нужда за страда, за да бъдеме ние задоволени. Искам да ви покажа това и ако вие го почувствате, може да подпишете петицията. Разбира се, не е задължително. Това е Линда. Това е Снейк. Това е Флоки. Това е Чили. Това е Диего. Това е прекрасната кариера. Снейки, Чика, Линда и Диего. Това е Лола. Това е Суки. Това е Флоки. Това е Рози. Всички те получават много любов и грижа. Но милиони като тях, норки, чинчили, лисици и еноти се отглеждат във ферми и биват убивани заради кожите им. За да се превърнат в палта, в елеци, в якички за якета, в ръкавици, в помпони на шапки, в ключодържатели, в изкуствени мили. Ние нямаме нужда от тяхната кожа. Можем да кажем стоп на това страдание. Подпиши се на сайта europabezkoji.eu. Да създадем Европа без ценни кожи. Подпиши се на сайта europabezkoji.eu.